Здравейте, аз съм Краси и това е моя канал. Продължаваме с Book Haul номер 2, а именно свободните покупки, панаира на книгата и 50% намаление на CLA. Мисля да започнем с една импулсивна покупка от OZON.BG, а именно първите 6 и май единствените издания на мангата Death Note, издание на Artline Studio. Анимето е страхотно, обожавам го. Мангата е същата като оригиналната. Специално си направих един малък ресърч. Много ме кефи факта, че е точно типична манга, която се отваря наобратно. Не така, а така. След това продължаваме с една от любимите ми книги, именно сборника с разкази на Благо Иванов «Трансформации». Очаквайте ревю съвсем скоро, защото книгата я приключих вчера и има бруталните разкази. Първоначално не бях очарован от корицата, но след като се видях с Благо и Цвети на 24 май и Благо ми обясни каква е идеята на самата корица, приемам я. Не е най-любимата ми, но приемам смисъла. Освен първите 6 броя на мангата за Death Note, от Озон си поръчах и преследването на магиосника. Беше намалено супер много, от 14 лева мисля, че беше намалено на 5 и просто не се стърпях. Изглежда ми така интересно фентази, ще го видим. Пък е доста кратичко, така че скоро надявам се да имам време за него. Също така си взех и първите 4 броя на комикса за живите мъртви. Огромен фен съм на сериала. Бях всъщност, защото последния сезон ми е... Не съм гледал... Гледах всъщност само първия епизод. Не ме грабна и го оставих. Може би ще го видя. Не знам. Имах една поръчка от сайта на Egmont. Взех си българската версия на книжката за оцветяване на дворовете, защото имам английската и супер много ми харесва. Реших да проверя какво ще бъде качеството на българската. Мога да кажа, че има неща, които не ми харесват и те са малко повече. И има неща обаче, които ми харесват. Примерно малките детайлчета, които са на страниците с текста, са така много, много симпатични. Но като цяло смело мога да кажа, че българското издание е много по-слабо от английското. Говорим за цвят на корицата, размер, говорим за тип хартия, защото самата хартия в английското издание е много по-различна, много по-твърда. И между другото, английското издание се отваря много по-лесно, което значи, че самото оцветяване ще бъде много по-лесно. Докато тук гърба на книгата ще се начупи 100%, едвам се отваря. И главното, което не ми хареса, е, че като размер е много по-малка от английската. Сега ще покажем. Виждате ли разликата? И сами виждате разликата и в цвета. Между другото, ако искате, мога да направя едно така малко по-дългичко ревю с мнението си за двете издания на книжката за оцветяване. Може да напишете отдолу в коментарите дали ще ви бъде интересно. Продължаваме обаче с две книжки, а именно втора и трета книга от поредицата на Лейни Тейлър, създадена от Дими Кост. Дни на кръв и звездна светлина, книга втора, и Сънища за богове и чудовища, книга трета. Никъде не мога да намеря книга първа, но ако някой от вас знае къде мога да я намеря и да си я купа, много ще се радвам да ми каже, защото първо, от колекционерска гледна точка, искам да имам целия състав на книгите. Второ, не обичам да чета на компютър, Kindle и така нататък.
Но за момента съм се навил, че явно тая поредица ще се започне с четенето на електронен носител. Фентази, сам хубави неща съм чувал. Продължавам с покупките си от панаира, които всъщност бяха само две, защото бая се похарчих този месец с това 50% намаление на Сиела, за което ще говоря след малко. Именно от панаира си взех разказът на прислужницата на Маргарет Атуд, издателство Orange Books. Корицата е уникална, супер яка. Знам, че има сериал на Netflix, гледал съм трейлера, супер много ми хареса, четох ревюта за книгата. Много добра я изкарват. Надявам се да имам скоро време за нея, за да я хвана и да я прочета. И другото, което си взех, е втора кожа на издателство ICU. Авторката е Катерина Стойкова. Гледах ревюто с препоръки на с книги под завивките и там Темс беше много екзалтирана, много, не знам дали екзалтирана е правилната дума всъщност, но беше много нахъсана да ни убеди как трябва да си вземем тази книга. Получи се. Знам, че книгата е тежка, но кратичка. В общи линии знам, че главната тема е за домашното насилие, насилието на деца, насилието на жени. Стихосбирка е, така че предполагам много бързо ще я прегледам. Скоро и едно ревю може да направя. Започваме с поръчките ми от намалението на Сиела. Забавното е, че започваме с две книги. Ние сме няколко човека. Да, започвам с две книги, които не бяха нито на Сиела, нито на Deja Book, но много се зарадвах, когато видях, че и на останалите книги във въпросното намаление от 23 до 25 май и останалите книги имат, мисля, че между 10 и 15% отстъпка. Едната, от които си поръчах, беше Влиза един човек в книжарница на Orange Books. Разгледах я, има забавни ситуации от сорта на... Не помня автора, заглавието и заглавието, но книгата струва 12 лева. Или аз не търся роман, аз търся трилър. Много бързо ще я прегледам и не знам дали ще направя едно по-широко ревю. Ма, що да не снимам да си кажа мнението, струва ми се така много, много забавна. Втората книга, която си взех и не беше на издателство Сиела или Deja Book, е Coraline на Нил Гейман. Между другото, установих колко много се забеляза, когато не съм сигурен в фамилиите или в заглавията и поглеждам в дисплея на телефона си, защото снимам с телефон. И така погледът ми стабилно се мърда. Та, да се върнем към тая книга. Я търся от супер много време. Много се радвам, че Барт я преиздадоха. Всъщност не знам дали първото издание беше на Барт, но Coraline е може би най-любимата ми анимация, която не е типичната Дисни история за имаме омагиосена принцеса, принца идва, целуват се и happily ever after. Не. Coraline е малко по-различна история, пак има щастлив край. Анимацията е много, много добра, на мен супер много ми харесва. Историята е супер шантава и се надявам книгата да е много по-добра, отколкото самата анимация. Така. Вече е ред да започна с заглавията от Сиела и Deja Book. Започваме с довършителката на Дейвид Балдачи. Знам, че е фентази и нищо друго не знам. Купих си я, защото мисля, че април, случайно докато се разхождах в Мол Сердика, видях, че Сиела имат един щанд, на който продават книги за 5 лева. Естествено не се стърпях.
отидох, взех си 3 и когато започнах да ги гледам малко по-обстойно, защото беше супер такова едно купуване на книги без да знам абсолютно нищо за тях, просто много яка корица. И установих, че съм си взел книга втора от поредица и трябваше да си взема книга първа, за да започнем, може би някога, тази поредица. Втората книга, която си взех от Сиела, е Софийски магиосници, книга втора в сърцето на Странджа. Още не съм стигнал да прочета първата. Чувал съм само добри мнения. Супер интересно ще ми бъде да прочета нещо, което се развива в София, в България, за да видя автора кои места е избрал да опише. Между другото, така беше с Вестители на Цвети Владимирова. Една от главните причини да прочета тая книга беше това, че действието се развива в България. Между другото, очаквайте ревю много скоро. Продължавам с издателство Сиела. Една страхотна книга, страхотно издание, именно Повелителят на мухите. Твърди корици. Пак малка книга. Установих, че последните ми покупки са така на едни книжки, които са около 150-200 страници, което значи, че се надявайте на много ревюта. Класика, може би първата антиутопия. Знам, че Стивън Кинг се възхищава на тази книга, така че супер много се надявам и на мен да ми хареса. Дневния живот на нощните пеперуди, Деница Дилова. Тази книга си я търсех от супер много време и си спомням, че преди 3 месеца, отивайки да пазарувам в голяма верига супермаркети, намирам книгата, решавам, че ще си я взема, отивам на каста и касиерката ми казва: ми има проблем, не мога да ви я маркирам, трябва да изчакате. Чаках 15 минути да дойде управител, не можаха да я маркират и си тръгнах, оставих я и се прежалих, казах си, че явно няма да я има. Но видях, че имат тираж сега на намалението и си я поръчах. Главната идея да си я поръчам е, че е български автор. Чел съм ревюта, струва ми се интересна. Кога ще намеря време, не знам. Рене Ахтие, Розата и камата. Книга втора, първата мисля, че беше Гнева и зората. Не мога да я фокусирам. Да, Гнева и зората е книгата. Знам, че първата книга е добра. Не съм я чел, но хора около мен, които я прочетоха, ми казаха, че си струва. Така че реших, че щом първата си струва, втората също би трябвало да си заслужава, поне се надявам. Да, някога ще намеря време да ги прочета и тях. Тадам! Мъглата, Стивън Кинг. Нямаше как да не си я взема. Корицата е супер яка, много ме кефи. Гледал съм трейлера на сериала, който снимаха по книгата или по идея от книгата, не си спомням. Имаме градче, имаме мъгла и нещо в мъглата, което убива. Звучи ми интересно. И отделно книгата пак е 158 страници, така че се надявам скоро да я прочета. Продължаваме с Дежабук. От Дежабук си поръчах само 3 заглавия. Първото е Гоблин. Толкова се говореше за тази книга последно време, че нямаше как да пропусна да си я поръчам. Малерман. На Малерман съм чел само Къщата на езерното дъно и бях супер разочарован. Нещо не я разбрах, нещо не ми хареса. Не, но пък знам, че Кутия за птици е много добра. Същото чух и за Гоблин. Отделно и за Червеното пиано, което реших да оставя за октомври. Продължавам с Великия бог Пан на Артър Макън. Знам, че е бруталния ужас, събран в едни пак така скромни 148 страници. Между другото, това е края. Това е края. Не знам дали ще ми хареса в интерес на истината, защото ми звучи малко така библейско. Аз съм скаран с тази част от литературата, а именно религиозните книги, но пък
Ще видим. Надявам се да е бруталния ужас и много да ми хареса. И последното заглавие, което може би беше главното и първото, което си поръчах, а именно български народни приказки, издателство Deja Book. Това нещо е страхотно. Корицата е уникална. Имаме една мома, един змей. Не знам кога ще намеря време да я прочета, но пък е такова колекционерско издание, което трябва да има всеки в библиотеката си. Твърди корици. Най-удобният момент да си поръчаш тази книга според мен, като човек, който дава супер много пари за книги, е намалението на Сиела, защото самата книга струва 27,90 и е, значи, най-добрата сделка от намалението, като примерно детските и домашни приказки на братя Грим, от които съм супер разочарован, но те пак са такова колекционерско издание, като примерно Света на огън и лед, голямата енциклопедия за поредицата на Игра на тронове, която също е бая скъпа, но на това намаление може да си я вземеш на половин цена. И така, малко се отплеснах за финал, но този месец май беше много ползотворен от към придобивки, не чак толкова от към четене. Надявам се сега покрай канала да се поразмърдам малко, да се постимулирам и да започна да чета много повече. Благодаря за гледането, надявам се, че клипа ви е харесал. Ако имате въпроси, ако не ви е харесал нещо, ако имате препоръки за какво да си взема, какво да снимам, напишете го долу в коментарите и ще се видим в следващия клип. Чао!